Pitbull. Минимум от ние 3 нули. Pitbull. 5 кури. Седи приятел си. Нали такова гласа? Еми Гезия няма вече. Ето я. Абе, Изгубихме се. ами много прекъсваш и само се прекъсна. Падна ми батерията. Нямаш проблеми. Надвор излезе. Ама отвори ма вратата малко, за ако ќе греби во вратата, за да влезе да слушаме. Оти така прави. Чекай малко. Чекам. Не, надвор. Я какаш. Какво правите вие? Еми, докато те намериме, Абе, какво да правиш? Говорех с едни. Да те попитам Само те нещо. напусна. Да те попитам, ето ти си момичка и са виж. С момичка си някъде, не, мислям с приятел си някъде, просто френд, разбираш, обичен приятел, нищо нямаш с него. И отивате някъде на почивка, например в хотел. така. Ама много забиваш. Готово, Испания, отиде. Много забиваш. Не забиваме. Влези в лайфа и ще виж дека забивате. Аз съм в лайфа. Гледай как забивате. Забива. Гледай в лайфа са и гледай. Ето, виж забива. Гледай в лайфа. Аз ще те търса. Не знам защо так забива тебе. Ще те потърса аз. Какво говорех? Значи, Ще те търса аз. с някой приятел си в някой хотел и ти ще дозволиш ли той с теб да спие гол, а ти гола така по пижами секси ти е с мрежи така. Ще спиеш ли преди приятела така? Не. И заедно в един клевет, чак в спална с приятела. Еми, не. Еми, Що те приятел? та курвата преди малко кажа, ще приятел му е. А ти е разголени тамо. С приятела. Аха. Я. Ритко, Ей, брато. ще играете ли ключек? Ама много забива. Ще играеме, Ключек, няма ключек, ще проблеми, играем. ама... Ще играеме, ама много забиваш. Ай, стани да видам, стани. Имам малко батерия. Ние това ще го държа. Обърни само камера. Не Можеш да обърнем камерата?